Здравейте! Започва Знание БГ от студиото в Благоевград. Предаването днес ще бъде дискусия под формата на дебат, а темата е убиват ли технологиите духовността. Ето нашите участници и техните тези. Аз съм Петя Костадинова от 11-я клас и уча в 7-о село Кузман Шапкарев. Ще защитавам тезата, че технологиите убиват духовността, защото смятам, че ние се превръщаме в едни роби на технологиите, които всъщност са създадени от човека и това ще е голяма пречка за нашето бъдеще и реализация. Здравейте, казвам се Самуил Найденов от 7-о село Кузман Шапкарев, 9-я клас и аз вярвам, че технологията не е само, че не пречи на духовността, но дори подпомага. Приветствам с добре дошли в студиото Петя и Самуил. Здравейте! Здравейте! Тук е нашата публика, при тях е Меги. Меги, нека видим кой ни гостува тук в студиото, освен двамата дебатиращи. Така е. При нас са учениците на двамата младежи, които днес ще се изправят един срещу друг по темата убиват ли технологиите духовността. Както знаете, в началото на предаването провеждаме едно гласуване, за да разберем така какви са настроенията. Малко по-късно те отново ще се включат с своите въпроси, тези и опониране на дебатиращите, за да може да стане интересен на разговора. А сега ще помоля децата да гласуват с синьо да, с червено не на въпроса убиват ли технологиите духовността. Заповядайте. 4-2. По-голямата част от мнозинството от публиката към момента смята, че технологиите изключително много влияят на духовността на младото поколение, но в края на предаването ще разберем дали някой все пак не е променил своето мнение. Благодаря ти, Меги. Сега първо към Петя. Петя, ти си на темата, че защитаваш тезата, технологиите убиват нашата духовност. Технологиите убиват духовността. През последните години все повече хора така се отдалечават от духовността. Имат ли вина за това технологиите? Да, смятам, че имат, защото технологиите са програмирани така, че да ни влияят и да могат ние да станем едно зависимо общество към тях. Духовността не е всичко това, което може да притежаваме като материално. Говорим то за пари, имоти, коли, пари, всичко, което може да се докоснем. А всъщност това са чувствата, емоциите, които може да преживеем и мисля, че все по-често започват да се губят. Имат ли вина, Самуил? Мисля, че в действителност повече имат вина самите хора, които ползват технологиите, тъй като е тяхна отговорност за това как ще ги използват, дали ще е за така да подпомогне на самото човечество или ще ги ползват за егоистични причини и техните удобства. Правят ли ни технологиите егоисти? Мога да кажа, че ни правят егоисти, защото ние се обсебваме в един екран просто, в който забравяме, че съществуват околните около нас. Точно това е идеята на изкуствения интелект, да ни вкара в един по-различен свят, от който да избегнем реалността. Защо са виновни самите технологии? Нали ние преценяваме как да ги използваме? Да, но това обсебване, което се получава и улисване, ние по този начин губим представа за времето и от точно това дава този ефект. Съгласен ли си, Самуил? В действителност не. Аз смятам, че хората просто правят грешките да обвиняват нещо друго, защото много хора не обичат да признаят, когато правят грешки и търсят нещо, което да обвинят за тази цел. И точно заради това идва факта, че се чуят какво да обвинят и слагат вината на технологиите, но в действителност аз лично смятам, че тяхната некомпетентност за това как ги използват. Искаш да кажеш, че всеки сам взима своето решение? Точно така. Индивидуалните решения са много по-важни и не можеш да обвиниш една група предмети или хора за твоите собствени решения. Да, но понякога ти не можеш, ти понякога си задължен да ги използваш технологиите. Ти си принуден. Кога? Понякога дори в училище, когато ни кажат, намерете дадена информация от интернет, ти си длъжен да я намериш тази информация, за да си напишеш примерно домашната. И как това влияе на духовността? Както казах, ние се улисваме в това, в социалните мрежи, като например ние може да вземем някоя книга, от която може да извлечем много повече неща, било то с духовност и още много други теми, които могат да се обхванат в тази книга, докато в интернет ще намерим конкретната информация, която ни трябва и ние забравяме, че трябва да бъдем духовни,
което се свежда до, както казах, до емоциите, до чувствата, любовта, приятелството, от които имаме нужда за подкрепа. В интернет също има книги. Така че пак опираме до технологиите. Да, но не винаги абсолютно цялата информация, която намираме там, е правилна. Самуил? В действителност тук беше грешен аргумент да каже, че там информацията не е правилна, не е като да е изцяло правилна в самите книги. В действителност даже в момента информацията в интернет е много по-правилна, отколкото е била в книгите. Тогава е имало проблеми с превода, например, но е излизало грешен текст или винаги са намерили грешна информация и заради това в действителност много повече се подобри информацията. Просто хората им се повдигат очакванията и затова остават впечатлението, че не се подобряваме, но в действителност сме много по-добри, отколкото сме били някога. Петя, съгласна ли си? Тук съм съгласна с неговия аргумент. Имаме и въпроси от публиката. Така е, дебатът вече стана изключително разгорещен. Публиката има желание да се включи. Заповядай. Какво е значението на дигиталната грамотност в днешния свят? Да дадем пример, че днешното общество или по-скоро подрастващите, те са пример как са толкова запознати с технологиите, но в същото време тяхната грамотност не е на същото ниво, която трябва да бъде. Още въпроси имаме ли от публиката? За сега не, но аз бих допълнила и попитала и към двамата. Смятате ли, че вие, по-възрастните ваши родители, баби и дядовци и така малките деца, които тепърва навлизат в технологиите, имат тази дигитална грамотност, за която говорим? Смятам, че я имат до някаква степен. Винаги може да се гради все повече и повече. Въпросът е да имаме самоконтрол над това и да се съобразяваме кога и какво използваме и защо. Самуил? Напълно съм съгласен. Както вече казах, изцяло до индивидуалния избор за това дали ще ги ползваш отговорно. И в действителност смятам, че по-старите хора в действителност нямат чак такава голяма дигитална грамотност, но не е изцяло техна вината. С годините мозъкът ти вече спира да бъде способен да се адаптира на нова информация, заради това не са способни да се адаптират с новите времена. Изцяло не е техна вината. Смятам, че трябва просто да бъдем търпеливи с тях. Една дама да включим в разговора от публиката. Заповядай. Дали технологичният напредък и материализма, към който той насърчава, може да бъде пречка за духовното развитие и самосъвършенстване? Да, той може да бъде пречка, защото, както казах преди, ние се обсебваме в една мрежа, в която всъщност понякога толкова сме задълбочени в това нещо, което гледаме, да речем, и ние забравяме, че трябва всъщност да погледнем настрани, което дава рефлект върху това, например, на нашата психика и нашето мислене. Мозъка спира да мисли и е свикнал само да стои да гледа всичко наготово, без всъщност да се замисля дали функционира правилно. Петя, не сме ли се превърнали в консуматори, материалисти? Това, да, напълно. Което всъщност желаем би могло да убие повече и повече и забравяме всъщност за духовните принципи, които са ни заложени. Самуил? Но това реално ли е вина на технологията или е по-точно вина на нашата алчност като хора? Защото технологията излиза, нали, подпомагани. Обаче ние вече искаме още преди въобще първото да бъде завършено. И смятам, че това е изцяло вина на нас като хора, че не биваме отговорни и че, нали, схващате идеята. Се превръщаме в консуматори. Да, и се превръщаме в консуматори и това е изцяло наша вината, че биваме толкова алчени за повече. Петя? Да, съгласна съм за това, че той е напълно прав, че всъщност ние определяме това към кое да прибегнем, с каква отговорност към него. Меги, отново към теб. Публиката започва да става все по-активна. Изключително, заповядай. Моят въпрос е дали има видове технологии, които са по-вредни от други? Самуил? Да. В действителност, да. Така е. Има някои технологии, които са по-вредни от други, но същевременно и зависи как ги използваш. Примерно, бих казал, ако трябваше да направя сравнение, бих казал, че технологиите са като нож, кухненски нож. Той е създаден да ти помогне в кухнята, обаче някои хора биха го ползвали за нещо лошо. Така и има технологии, които действително са създадени за добро, но могат се ползват, за да навредят на някой. И действително, дори, примерно, мита за това, че, нали, ти разваля зрението, ако седиш много близо до екрана.
първите телевизори и екрани като цяло са имали лъчения. И оттам е дошъл, е започнал този мит за това, че ти е нарушава зрението, защото първите са нарушали, но после сме се адаптирали и сме ги поправили. Така че дори да допуснем грешка, която да има някоя технология, която да ти вреди, най-вероятно ще ги оправим все някога за достатъчно време. Добре, благодаря ти, Самуил. Аз искам да попитам Петя. Трябва ли да има някаква промяна в училищното образование, за да ограничим до някъде технологиите? Смятам, че трябва първо да се наложат някакви дадени правила чрез технологиите, кога и точно кога трябва да се използват, а не примерно както ни оставят постоянно да сме с телефоните си в училище. Ние сме отпуснати по този начин и знаем, че сме на един клик разстояние да намерим информацията, която всъщност ни задават учителите и искат всъщност да развием нашето мислене и да изразим всъщност това, което мислим. Самуил? Всъщност съм съгласен. Смятам, че наистина трябва да се лимитират технологиите. Като за начало, според мен, не трябва търпение. С действителност, нещо, което са открили учени, е, че има част на мозъка ти, която отговаря за, нали, сещате ли се, силата, психическата сила за това да правиш решение, си сигурен, че ще направиш това решение и ще си останеш на това решение. Колкото повече се насилваш да правиш нещата, които, нали, ти се струват досадни, обаче трябва да ги направиш, толкова по-ще е лесно следващия път. Идеята е, че ако бъдем по-търпеливи и решаваме да правим верните избори, ще ни е по-лесно да правим верните избори. Да, едва ли не, мозъкът е като мускул. Колкото повече го тренираш, толкова по-добър става. Меги, отново към теб с въпрос. Могат ли технологиите или по-точно изкуственият интелект да формират духовни ценности? Много интересен въпрос. Да, много ми харесва. Действително, точно това ми е аргумента. Благодарение на технология в момента има някои таблети, които са създадени изцяло за рисуване и ти подпомага да рисуваш по-лесно. И дори има и вече някои ресторанти, които хора, които имат, нали, нужди такива или пък са физически препречени, не могат да работят. Да, те вече ги внедят и в здравеопазването. Където... Да, и тъй като не могат да работят някои, и за това създават и роботи, за да могат те да управляват роботите и един вид да се чувстват сякаш пак са част от обществото. Е, тези роботи ще помогнат ли за духовността, Петя? Не, смятам, че те ни помагат просто да живеем един по-лесен начин на живот, но всъщност ние така губим нашата роля в обществото, която трябва да извършваме. Това един робот да дойде и да ми донесе кафето, какво ще ми помогне, освен това да седа на стола и всъщност да не извършвам никакво действие, вместо да стане да си го направя, да речем. Може ли? Но аз споменах, че тези роботи са управлявани от хора, които са физически възпрепятствани. Идеята беше, че те, тъй като реално не могат да работят заради техните възпрепятствания, сега благодарение на тези роботи, които контролират, могат да работят и да допринасят за обществото без реално да бъдат възпрепятствани, което смятам, че аз лично, че е нещо много красиво, че технологиите ни подпомагат да бъдем, нали, по... Да, тук съм съгласна. Това е един плюс, който ни доставят. Всъщност и, например, електронните книги. От тях също може да черпим информация. Всъщност сме на един клик разстояние, както казах преди, когато имаме нужда от много бърз отговор на дадено нещо. Те ни помагат, няма как да ги избегнем технологиите. Въпросът е да знаем и да усещаме кога е правилният момент да ги използваме, да имаме самоконтрол над себе си. В тази връзка, понеже Самуил каза за роботите, робот, който ще ни сервира кафето, тук обаче идва другия момент. Не ограничаваме ли социалния контакт? Да, ограничаваме го, защото много и аз съм свидетелка на много такива, примерно, съученици, които забравят да общуват с съучениците са. Те са въведени в този екран, го обучени и не се социализират. Това им пречи да се социализират с останалите, защото живеят в един техен свят, в някакво тяхно измерение. В действителност са направени проучвания и това да имаш приятели те прави по-щастлив и химикалите, които се изпускат от мозъка ти, когато си щастлив, действително помагат дори да живееш по-дълго.
Обаче тук идва проблема. Когато има социални мрежи и ти го вземеш като онлайн приятел, дори не се виждате в реален живот, това мозъкът те го приема като нереален човек. И затова не се случва същия ефект. И затова много хора или умират от, не дай си Боже, нали, самоубийства, или умират много по-рано. И дори са направени други проучвания. Преди, нека кажем, 100 години, живота е бил много по-зле. Това всички го знаем. Обаче, ако питате някой сега, те ще ви кажат, че в действителност сега е много по-зле. И причината за това, че едва ли не социалните медии им представят за да изкарат пари, защото, нали, по-лошите новини някак си се гледат повече. Заради технологиите губим връзката с хората. Да, обаче идеята е... Но пак има обаче. Да, пак винаги има обаче. Идеята в действителност е, Шекспир в действителност е казал, всичко лошо или добро е такова, защото го мислим, че е така, разбирате ли? Да, всичко идеята в музика, е... да. Нека чуем и публиката. Възможно ли е чрез правилно използване на изкуствен интелект да развием... духовните си ценности, да. Да, ние се запознаваме с нови религии, с нови култури, които ни учат всъщност да бъдем съпричастни към всички останали от обществото. Така, аз преди го споменах дори и за старите култури, които изплуват на нови, и новите култури, които биват създадени. Така че наистина много подпомага създаване на нови духовни ценности. Могат да формират нови ценности. Да, така създаване, ли формиране. Петя? Те ни запознават с това да бъдем... те ни дават всъщност един пример какви може да бъдем, дали да бъдем добри, емоционални, да споделяме и така нататък. Тъй като говорихме за училището, да. Трябва обаче да обърнем внимание на семейството и на родителите. Така е, те са част от нашата духовна ценност, приятелите, семейството, например. Каква когато... е тяхната роля при ограничаването на ползването на технологиите? Това да бъдат до нас, да усещаме тяхната подкрепа, да ни учат на нови неща, които те са преминали вече през тях и да ни дават житейски опит, през който са минали. Да, обаче напоследък все повече срещаме родители, които просто оставят децата им да се занимават с телефон. Да, например, още децата, които са малки, майките излизат навън с количката, телефона в ръката, оправяй се, това е вече личен избор, майката дали да прибегне към това или не. Всъщност това е, тя избира това да даде телефона за нейно улеснение, вместо да седне и да му прочете, да речем, една приказка или да му даде нещо. Как променя това в развитието на детето, в духовните му ценности? Това променя изцяло неговите духовни ценности, защото той не е запознат с това, което трябва да се сблъска, не е запознат с нашата ценностна система, която ни е заложена и той трябва да е запознат с нея. Всъщност той не е запознат с това нещо, което се отразява върху него. Самуил? В действителност смятам, че това е много добра тема за родителите. Много родители, аз съм виждал със собствените случаи, писне му да се занимава с детето, защото много реве, даде му телефона, детето млъкне. Обаче те какво не виждат, защото спират да обръщат внимание на детето, като му дадат телефона. Виждал съм, детето гледа в телефона и е така, обаче не мисли. Гледа, но не мисли. На същото дете, после се опитваш да му прочетеш книга. Аз личен опит ви казвам. Пробвам се да му прочета книга, не може да седи на едно место за 5 секунди, да въобще да чуя първото изречение. Разбирате ли какво е това нещо? Не може да се концентрира. Заради технологиите, телефона го разсейва. Да, технологиите смятам, че пречат на нашата концентрация. Или по-точно заради родителите, защото те са тези, които остават детето. Детето не може да мисли само за себе си, това е вредно за мен. Да, например, ролята на родители. А изцяло разчитат на родителите, те да се грижат за тях. Но те какво правят? Махат отговорността и го прехвърлят на технологиите. И после, когато детето започва да става в лоша ситуация, защото постоянно е на телефона и вече направо не може да седи на едно место за 5 минути. И накрая почват да обвиняват технологиите. Все едно, те не са тези, които му дадоха телефона. А вината е в самите родители. Да, вината е в самите Меги родители. Меги, към теб публиката също има въпрос. Като една майка на 3-годишно детенце, което тепърва започва да се сблъсква с така дигиталния свят, в който живеем, и във връзка с това, което говорите, бих искала да ви попитам, тъй като децата проявяват интерес към мобилните устройства, когато говорим за по-малките, защото там на тях им се предоставя изключително синтезирана информация и те не трябва да се напрягат да мислят. Не смятате ли, че тази синтезирана събрана информация по някакъв
начин пречи на децата изобщо да проявят желание, да се запознаят и да разширят своя мироглед и да придобият повече духовни ценности. Петя? Това вече е ваш избор, дали ще му позволите да достигне до там или не. Аз ви питам вас. Смятате ли, че синтезираната информация пречи на малките деца, на младото поколение като вас, наистина да се запознаете с духовните ценности, които са навън в реалния свят? Да, и преди малко обясних защо всъщност се получава това нещо. Самуил? Ами да, така е. В действителност може да попречи. Обаче и тук идва идеята. Първоначално, когато децата са малки, тогава трябва сами родител му е отговорност да ги изложи на възможно най-много информация, която да им бъде полезна. Защото тогава мозъците им са като гъба и попиват всякаква информация. После нататък, когато мозъците им вече са доразвити и не могат да попиват толкова повече информация, синтезираната информация ще им бъде полезна на тях. Но изцяло от родителя дали ще знае как въобще се грижи за детето си като цяло. Искам да разширим малко темата, понеже говорим за духовност. Часовете по религия задължителни или не? Смятам, че трябва да има задължителен поне един час от да се преподава религия, за да може всъщност от малки да се запознаваме с това, когато имаме нужда от помощ, към кого да се обърнем, защото е една технология, когато си разстроен, когато имаш нужда от помощ, тя няма да дойде и да те окуражи, няма да ти каже успокой се, нали, това ще се оправи и така нататък. А всъщност това са приятелите ни, семейството ни, които учителите. Ще дойдат, учителите също, да, и ще дойдат и ще ни помогнат да разрешим този проблем или поне да ни успокоят. Самуил? Аз смятам, че ако ще има част по религия, трябва да е част, който обяснява религиите като цяло, не една конкретна религия. Защото в случая, в който е една конкретна религия, тогава едва ли не се пробваш да вкараш в къла на детето идеята, че тази религия е верната, примерно. Обаче, според мен, трябва да оставиш, те са индивидуални хора. Верно, трябва да се грижи за тях и трябва да внимаваш какво правят. Обаче, не би трябвало да оставиш избор на тях в толкова, когато са толкова малки, каква религия да седат. Трябва да ги оставиш да изберат след като пораснат, защото това е изцяло индивидуален избор за това какво решават да следват. Добре, а как гледате на бъдещето? Технологиите се развиват с всеки изминал ден. Изкуственият интелект е вече част от нас. Това как ще се отрази на духовността, Петя? Ами за бъдещето реално можем само да гадаем какво ще се случи, не можем да кажем конкретно какво ще бъде. Ако се базираме на развитието на технологиите. Ако се базираме, мисля, че духовността може да изчезне напълно заради тези технологии. Доста си крайна. Въпросът е всъщност ние да намираме границата и да съчетаваме и двете неща. Самуил? В действителност няма как духовността да изчезне. Духовността смятам, че е това, което ни прави хора, като за начало. И ние можем да намерим нови ценности, все винаги и винаги. Ние ако нямаме ценности, надали ще имаме причина да съществуваме. Ако няма духовност, надали вече съществуваме като цяло. Така че смятам, че духовността не би изчезнала, но наистина може много различни ценности да заместят старите и първоначалните ценности изцяло да изчезнат. Но това не е нещо лошо. Какви ще бъдат тези ценности? Виждаш ли някакви по-различни от сегашните? Ами, да, действително, дори самия начин на говорене вече се променя доста. В английския речник са добавили някакви нови думи, които бяха напълно измислени и които са някак потресаващи на по-старите поколения, но на по-новите им се струва като нещо нормално. Тоест, не че е лошо промяната. Промяната винаги се е случвала и винаги предната... Обикновено казваме, че промяната е за добро. Да, предното поколение винаги е убедено, че следващото е по-лошо от техното. Но истината е, че просто това е като едва ли не убеждение. Имаме въпрос. Понеже споменахте за ролята на учителите при духовното развитие на подрастващото население, може ли тази роля да бъде изместена от технологиите? Самуил? Не. В действителност може да се измести рационалното мислене, т.е. как да им даваш информация на децата. Може да се подобри много по-добре, но бих казал, че е по-добре да има учител, който ползва технологиите, за да подобри своя начин на обучение, защото ако бъде заместен учител изцяло технологии, тогава изцяло убива причината като цяло учители да са там. Те не са единствено там да те научат на нещо. Те са едва ли не емоционална подкрепа. Ти прекараш в училище повече
повече време, отколкото прекараш у вас. Те са ти едва ли не като семейство и те са тези, които ти дадат емоционалната подкрепа, а технологиите не могат да ти дарят това. Затова смятам, че може учителите да се адаптират така, че да ползват технологиите, за да си подобрят обучението, обаче те в момента ползват технологиите, учителите, да, за да подготвят част от уроците си, петят и накрая. Да, напълно съм съгласна. Учителите всъщност, когато обясняват нещо, те влагат чувства, емоции, с което всъщност ние самите се грабваме от това нещо, което ни се обяснява. Докато когато вземем телефона да прочетем информация, няма да се грабна толкова и да, примерно, да изпитам такъв голям интерес към това нещо. Затова мисля, че няма как изкуственият интелект напълно да заличи учителите и да ги замени. Добре, благодаря ви. Аз предлагам да отидем към Меги и публиката, нашите гости тук, защото следва второто гласуване. Затова има ли промяна в мнението? Финалното гласуване и най-важното. Сега е момента да разберем дали така дискусията между двамата участници е повлияла на мнението на публиката. Отново ще задам въпроса. Според вас дигиталните технологии убиват ли духовността? Моля, гласувайте. Нека да припомним. В началото резултата беше в полза на отговора да убиват. В момента обаче виждаме равенство. Има един човек, който е променил своето мнение. Сега ще те помоля да ми кажеш защо. Ами аз промених моето мнение, защото след думите на двамата дебатиращи, аз реших, че технологиите не убиват духовността, а по-скоро те ги подкрепят и заедно духовността и технологиите могат да се развиват напред и технологиите да помагат на духовността да се разраства по-бързо и да се променя по-бързо в хората, да се разпространява по-бързо, да им помага, да се развива на повече места, може би чрез онлайн, както казаха дебатиращите, да се възвръщат някои от старите духовни традиции на по-стари народи и времена и технологиите ще помогнат за тези промени, според мен. Изключително изчерпателен отговор, бих казала, който и накланя и везните към победителя в днешната дискусия. Ами да, разбира се, имаме победител. Това е Самуил, който е успял да промени поне на един човек мнението от публиката. Поздравявам те, Самуил, за това, че успяваш да защитиш благодаря успешно тезата си. Ти получаваш награда, ваучер от книжарница. Заповядай. И на двама ви желая успех, също така и на нашата публика, за този дебат. Доказахте, че младите хора имат много богата информация за технологиите, за духовността. Благодаря ви още веднъж. Искам да завърша с нещо интересно и любопитно, на което надявам се и на вас ще бъде интересно. Една мисъл на Павел Вежинов. Четящия човек не може да бъде равнодушен. Четящия човек винаги върви напред. Това бе поредното издание на Знания.бг от Благоевград. Останете с програмата на БНТ 2.